Днес ще говоря за Слънцето. Една много странна тема. Определено не съм физик, не съм и астроном. Аз съм един човек, който изучава животът и в процеса на това дългогодишно изучаване достигна до много интересни знания. Знания, които са били приети и били практикувани от нашите предци. Съвсем доскоро нашия народ, а и досега, се е обръщал към Слънцето като живо същество. Пеели са песни за Слънцето, наричали са го Слънчице, с мили думи, наричали са го Райко. Сутрин, когато са излизали от къщата, стопаните са покланяли на Слънцето. Общували с него. Защо са правили това? Нека да разгледаме един много интересен аспект от това интересно знание. Ние сега разгледаме Слънцето като една звезда. Имаме едно физическо отношение към Слънцето. От учените знаем, че Слънцето оказва могъщо влияние върху живота на Слънчевата система. Знаем, че дори вирусите и всички епидемии и въобще цялостно всички процеси зависят от Слънчевата активност. Но това е все още едно непълно знание. Следващия аспект на това познание е възстановяване на енергийната ни връзка с Слънцето. Макар че ние несъзнателно го правим, когато се печем на плажа, когато се радваме на топлите слънчеви лъчи, било то оскъдни или щедри, ние изпитваме несъзнателно, а някой път и осъзнаваме реално енергията, която излъчва Слънцето. Сега се правят и такива соларни системи и бъдещето показва, самата физика показва, че имаме изключителни възможности да усвояваме енергия от Слънцето. Но се оказва, че човешкото тяло може да усвоява енергия също директно от Слънцето, чрез своите клетки директно и чрез енергийните ни центрове, през върхът на главата, през дланите, през очите дори, през кожата и, както казах, всяка една клетка може да усвоява директно енергия от Слънцето, стига тя да е активирана, тази програма, която ние в момента сме позабравили. Това древно знание сме го позабравили. Какво се препоръчва? Рано сутрин ние при изгряващо слънце, особено Черноморското крайбрежие е облагодетелствано, защото слънчевата светлина ще се отразява във водата и това е още по-добър ефект, се получава при усвояването на слънчевата енергия. Да застане с лице към Слънцето и просто да го съзерцаваме, още когато Слънцето изгрява, когато Слънцето е червено. Необходимо е просто да стоим 3 минути и да го наблюдаваме внимателно. Това е като за начало, но не повече от 3 минути. След това може да затворим очите си и отново да се опитаме да го видим вътрешно. Това е най-семплата техника. Добре е да бъдем боси, ако земята позволява това нещо. Ако не позволява, не е толкова страшно, но земята е една могъща фаза, ама една могъща нула. А знаем, че за външна енергия е нужно да имаме и зануляване. И по този начин имаме и обезопасяване. Следващата връзка, която е необходимо да възстановим, това е емоционалната връзка с Слънцето. В това отношение ние цитирахме тези народни песни, тези изрази. Нашия народ е имал такава емоционална връзка. Тази емоционална връзка ще ни обогати, ще ни даде нов вид емоционалност и по този начин
нашата еволюция ще се ускори. Необходимо е да знаем, че ние трябва да възстановим и своята умствена връзка с Слънцето и своята духовна връзка. Или, така както досега сме говорили, ще го повторим, това е едно цялостно разбиране, едно цялостно свързване с Вселената. Ние трябва да осъществим и духовна връзка. Тук вече много хора ще кажат, че това е нещо много странно. Има си религии, има си религиозни водачи, има си спасители, прабожии и пратеници. Къде намесваме Слънцето? Странното е, че преди 2000 години е нямало християнство, преди 2500 години е нямало будизъм или подобни учения. Слънцето съществува от няколко милиарда години. Появяват се хора, появяват се учения, изчезват, много форми на живот се появяват, съществува продължение на милиони години, науката вече го доказва това нещо, а Слънцето продължава да съществува. Продължава да съществува и нашата планета Земя. Лао Цзъ казва едно много интересно изречение. Земята и небето са дълговечни, защото са в хармония с Дао. Пита се задачата, колко са 2500 години или 3000 години в сравнение с живота на Слънцето. Направо погледнато това е нищо. Древните хора са знаели, говоря за лемурийската традиция и после след това традициите, които са присъствали в Атлантида, в Египет, при нашите деди трако-българите. Те традиции са основали на знанието, че Слънцето е самият Бог в действие. Всеки един от нас е Бог в действие. Но Слънцето максимално изразява божествените принципи. Виждате, то дава енергия, светлина и чрез това и храна и абсолютно всички условия, с които ние съществуваме безусловно на всяко едно живо същество, каквото и да е. Ако Исус Христос е нахранил с няколко риби и няколко хляба хиляди хора и това се смята за чудо, нямам нищо против организираните религии. Те си имат своето място и ще имат своето място в развитието на човечеството. Нямам нищо против нито един духовен водач, но Слънцето ни храни всеки ден. Храни милиарди хора, десетки милиарди същества. И това не се приема като чудо, а като някаква даденост. Това е много странно за мен. Древните хора са почитали Слънцето като Бог, като проявител на божествената енергия, божествената мъдрост, божественото знание, божествената любов. Те са били много благодарни и са изразявали своите чувства. Древните хора са смятали, че дори един човек да е свързан с Слънцето цялостно, да благодари, нашата цивилизация ще съществува. Даже и само един човек да е останал на тази планета сред тези милиарди същества, който да съзнава, да има тази пълна връзка с Слънцето, да бъде благодарен, цивилизацията ще съществува. Нека това да бъде само един повод за сега да се замислим и да се опитаме да проникнем в това знание. С действие, с съмнение, с анализ, с дебати, с дискусии. Много повече ще направим в бъдеще, когато има трайно установен интерес към тази тема. Благодаря за вниманието. Сериозен